Какви впечатления остана ти от това представление? Беше толкова смешно, харизматично, много беше смешно, значи всички актьори бяха перфектни. Да. Гадио. Беше много приятно, много хубаво и много смешно. И мисля, че сега света е такъв, че им нужда от хумор. Утре е деня на София. Какво според теб може да се подобри в културния живот в София? Аз имам малко странен въпрос. Отговори. Да. Мисля, че трябва да има повече протести срещу войната в Газа. Добре. То това не е точно културен живот, но пак е наистина на рефлекция на това, което се случва в света в момента. А иначе, харесва ли този формат като театър на открито в парка? Абсолютно, толкова е приятно, времето е перфектно. Искаш ли има повече представления на открито? Абсолютно, да, защото аз като голям идиот направих грешка с времето, така че дойдех 3 часа по-рано. Така че просто си седнах там и си работих на компютъра и чаках, но беше добре, че чаках, защото си струваше, защото беше много хубаво. А какви са твоите пожелания към София за нейния празник, който е утре? Какво би пожелала на града? Хората да празнуват историята на София, която е много интересна. Има гърци, отомони, траки, всички много интересна история. На мене ми е най-любимото да отида на Света София. Света София, извинявай. И просто да отида на Via Diagonalis, което е път почва от откъде почва Via Diagonalis? Минава през Пловдив, през София и отива в Истанбул. И това на мен ми е много интересна история. И това мисля, че е добро нещо да се празнува тази пътека, тази дълга история, интересна история. Да. А ти откъде си? Аз съм родена в България, но съм се преместила в Америка на 7 годишна, затова български ми е малко тъп. А от кога си се върнала в България? 1 година. О, добре дошла. Благодаря. Супер, рано се, че запознахме. Аз също. Благодаря ти много. Така, ние посветихме това представление на София по повод утрешния празник. Вие с колко впечатление останахте от представлението? Първо, очудих се колко е актуално, ужасяващо актуално и не зная да се смея ли да плача ли на тази актуалност. Мисля си, че колкото повече хора гледаме и си спомняме прозренията на автори от преди много време, ще разберем, че проблемите ни не са от днес, но и решенията вероятно се намират в точно преосмислянето на миналото. Какво също ми хареса е, че тук в града, в Борисовата градина има жив театър. Изключително удоволствие. Наблюдавах как хората минават. Имаше такива, които дойдоха като мен, за да гледаме специално. Други минаха и останаха. И това е очарованието на градска среда и театър в него. Прекрасно. А какво мислите за културния живот в София? Какво бихте желали да се подобри в него? От една страна бих искала да се чува повече. В София доста неща се случват. Истината е, че се случват доста неща. От български автори, от международни автори, от международни артисти. Аз много бих се радвала да чувам по-добре за всяко едно от тези събития, защото, например, днес можех да съм пропуснала това събитие, ако не знаех лично
от екипа за него. Макар че от друга страна има очарование и това да вървиш, и това е интервенцията на публичната среда, да вървиш и да попаднеш на театър, и изключително такива поп-ап театри бих много искала да виждам повече. И бих искала да виждам млади артисти, така както бяха на сцената днес. Млади хора, съвременни автори, съвременно звучащи произведения, така както звучи и Алеко днес. А какво пожелавате на София за нейния празник? Пожелавам ми да бъде мъдра, да продължава да се обновява, понеже се занимавам с наука, да виждам и повече наука в ежедневието ни, да виждам хората от наука, застанали до хората от изкуствата и заедно да създават произведения. Пожелавам и да бъде още по-модерна и да бъде иновативна. Много благодаря. И аз благодаря. С какви впечатления останахте вие от това представление? Разкошно представление. Припомних си Алеко преди толкова години. Учено, правилно, обаче много хубаво. Много живо такова. Много... Намирате ли паралели между това, което видяхте на сцената и това, което се случва в България в момента? Абсолютно. Абсолютно. Все едно живеем преди 100 години. Вградили са ги в текста съвършено. Какви паралели открихте? Най-различни. Като, например... От днешния живот. Паралели дали с депутати, дали с обикновени хора, дали с търговци, дали с други. А какво мислите за културния живот на София? Търпи ли той някакво подобрение според вас? Мисля, че малко почва да се събужда. Така си мисля. Да. Че има такива като вашето представление. Тук на разни естради, по парковете. Има такива. А вие какво бихте предложили да се подобри културния живот в града? Ами, да се нуждат още такива представления. Да има така по-добър достъп за гражданите. Някаква масовост в този дух. Да. Защото има някакво ограничение и не всеки може да си позволи. Имате предвид, че е скъп билета да отиде човек на театър или че не се разбира за събитията? Не са много. Да. На такива естради, на такива сцени, като че ли по-лесно става така контакт с публика. Да. А утре празнуваме празника на София, Денят на София. Какво бихте пожелали на града ни за неговия празник? Все по-красив да става, все по-уреден, все по-сигурен. Вие? Да има повече мисъл за гражданите, за тяхната почивка, за тяхната културна просвета, за тези неща. Другото ще си дойде по-нататък постепенно. Да. Духа да се развива. Много ви благодаря. Хубава вечер. На вас.